Здравейте! Това е още един епизод на Майнкрафт. Втори, мога да бих казал. Малко звук да му дам, не искам да звучи, защото много гадно ми звучи, когато се гледам клиповете, за което се извинявам, че звукът е толкова гаден. Просто и без звук не може да заиграем, а със звук не може да се играе. За което съжалявам, но нещо е по-различно. Защото продължавам мой съвет. Почна да път прекъсна. Така, както виждаме, само за нови, за къщата не пипай, защото ще разбирам. И е колко съм направил, обичам се страха да играя. Първо нещо няма. И много красата, тук ми е левилото. Значи това е едното кръгло, на което спа. Това е второто, на което ще спа. А това е третото, на което ще спа. Това са моите стани. Това е интересно, ще почекаме. Да, знам само още. Прибереш тия тук клавиатури в калъпчето, където има място. Искам така да нахвърлим на едините на другите клавиатури. Да, после като спре епизода. Мога да стигам само към 15 минути. Така. Да му удариш си крака. Тая памет. Идете за паузата. Просто трябваше да поговорим малко. Така, продължим с разпоредите, за сваляме се пред очите. Обича си яд бутончетата. Включено. Не съм нещо такова. Камера мога ли да сме? Интересно. Май... Да, това е скриншот. Това е снимка. Окей, аз мисля, че мога да се дам с камера да се гледам. Не, че искате да ме видите, но да се покажа сега. За... Така, човек. Като... Хората да не могат да се изразя. С това декорации. Тук някаква. Глупости. Але тук коляша. Съжалявам, нали да казвам за звука. Просто не знаех, че е толкова гаден, докато не изгледа. Но... Това съм това. Че там ли това е? Какво е това? Зажазвам се на това. Кой ми трябва да така? Лопадия! Лопадия! Тук се качваше дискотека. Лопадия! Тук ми се отвърля стъпкава на законите. Не бях чест. Виждам си диаманти и диаманти. Не бях чест. Остана страната от тази страна да направя. Мисля, че имам план къде да направя, обаче не съм много сигурен. Но ви учите сега. Преработено и непреработено. Обаче преработено. Значи, точа махна след. Даже не мога да го махам так. Тук как е направено? Окей. Так. Това се смеча поставя, че малко голям екран и все още не съм насипнал. Така. Мисля, че ще става. Не. Чайте да си ги направя да са много велики. Много гамата е. Так. Ще дадем радостта. Това на кълдашка. Ще гамма. Ще ми ги лечи. Велики нещата са ми лечи. Тук може само да лечи. Ще ми пречи да ме сложиш от това. Да разчи. Извинете, ще паузирам само за...
Нищо не е станало, игнорирайте той. Слушайте само клипа. Ако чувате изобщо звука, просто не съм вкъщи. Вкъщи съм била, ама не ми се излиза. Така... Добре, гадно. Музиката е яка. Добре, чакайте. Прайса. Така... Тук е системата. Малко камера да прайса. Абе, що? Какво да ви разправим? Така, дървото е тук. И... Какъв проблем? Вижте колко дърт съм надрусан. Това ми човешко количество, ама това не пука. Сбрусам, не свърши. Не случва, че съм не вижда. Надписа малко няма да се вижда. Да, бързарото не свърши, защото не защо само не го ползвам. Не да ползвам докато мога. Приключваме с епизодите. Знам, че ги правят толкова си в момента и мисля да ги правят дълги. Нали, виждам да се изморявате само за едно и също нещо. Напишите в коментарите, дълги. И се няма да се работи на дете. Ще е хубаво, поне за мен. Телефона ли ще е хубаво? Може и ви тука за тия 10 лайка, обаче за мен са много. И 3 са много. Може да видите други на профил, разказите им подобни на телефона. Добре, това ще остане. И това да се така телефон. Ще ми прави. Так ще ми прави. Но... Еде, прям повече такова. И. Ну, выключился. Това се спокойно мобизе. А тела не ми става, иначе ще снимам, защото направя качеството е по-добро. И това е хубаво. Дали на вас ви харесва? И изправя дали. Супер, обаче ме сте навече. Това е също да бъде мобизе. Вау! Ден е милион години е ден. По-звукът да направя клипът ще стане. Това не. Обаче ти сбе да ми. Тихо, обаче не. Яко заедно. Тише е проблем. Не проблем. Колкото причина. Може да го, ама може да. Това ще направя. Как? Така, изберем следващия епизод, но има още време. Така. Пътичка. Мисля да направя тишко, но да скача. О, даже мога. Ще направя нещо под пътичка.
ресурс ще изхвърля, ама... Тук много не ми ресурс, това не стане яко. Так. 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 Сега... Шарко, не че... Ок. Така някак, не тъй. Това е яко обаче, как са... Няма да мога да отучи повече. Как? Той. Не. Не, бе. Да, и така. Вратата. Трябва да не. Не, ще да не. И входа. Тук не мога ли да поставя? Не мога да. Ама не как това. Колко дълго им мога да направя? Анги всички хора. Ще е дължа да направя, скоро ще ми служи минути на клип. Повече ще са по 15 минути някой. Нито много големи, нито много малки. Просто мобизена ми позволява повече. Не за дълго. Да се свържа туито. Отлично клипа. Тук ще мога ли да ми поставя? Не. Да поставим. Виждам. Това път съм. Мама, скача, не е хубаво. Не е яко. Чакай тук. Вратата ще е проблема. Тук няма да мога да мина, нали? Още малко ще свършим. Толкова ще се изключи, защото вече няма више време. За снимане. Ще мога да направя още едно. Да, ще мога да направя още едно. Ей! Не го направиш. Да. И хора, това ще от този клип. Надявам се да ви е харесал. Гледайте се и чао!
Мога повече от 15. Яка? Но, мисля, това да ми се товаря повече телефона. И... Повторях нещо странно. Чай само да видя. Окей. До следващия път. Чао!